Боксов турнир се провежда в спортната зала на община Петрич за ученици от 12 до 14 години за Купата на България. Два боксови клуба от Петрич също ще вземат участие в турнира. Боксов клуб Беласица и боксов клуб Лъвовете. Турнира се провежда от календара на Българска федерация по бокс. Но си е заложен. Той си е заложен. Кога е този турнир? Този турнир започна вчера. Заложен още в началото на януари месец за 2019 година. Миналия месец, т.е. бяхме пак домакини на една по-висока възрастна група на юноши. И сега сме на домакини на ученици. Този турнир ежегоден ли е? Не. Това зависи от федерацията, дали ще ни даде на нас домакинство, ако ние пожелаеме, кандидатстваме. Тази година федерацията, която ни гласува за пореден път доверие, ни дава за пореден път състезание, и то не едно-две, което се случва така доста рядко. И това се отнася за цяла България, защото ние сме федерация, която е лицензирана, олимпийски спорт и си има собствен календар, спортен календар, който се съобразява с световен, международен, олимпийски и така нататък. Самия факт, че този турнир е включен в календара на федерацията, е показателно, че тук правите добра организация. Да, организацията е направена много добре, благодарение така, на общи усилия с общината, хотелите, хотелиерите, в наше лице като клуб да тичаме, да оправяме нещата с хотелите, да оговаряме нощувките и така нататък. Общината много съдейства за това нещо с ринг, с подсигуряване на зала. Да, подсигурила е зала. Това не е малко това. Въобще не е малко, защото мога да кажа на всички, че в повечето случаи, къде сме на състезание някъде в България, то да речем Ямбо. Ямбо е една столицата на бокса в България. Там им взимат найем за залата. Докато тук нямаме такива работи. Типична родна българска картинка. Но да не засягаме тази болна тема, да. Важното положителното. Да. Този турнир е до неделя, нали така? Да, турнира започна вчера. Имаме към 200 участника. Да, исках да питам. Да, 200 участника. А много ли са, малко ли са? Еми, по-миналата година, мисля, че беше. На тази възраст взехме 350 участника, сега са 200. С треньорите 250, значи някъде около 100 човека по-малко дойдоха тази година. Любопитно ми е интерес, има ли интерес към този вид спорт, бокс? Значи в Петрич, който е град на традиции с борба, хандбол, футбол, е много трудно, защото бокса... Но е по-скоро индивидуален спорт. Да, борбата също пак е индивидуален спорт, но тя е с традиции. Докато бокса в Петрич излезе от преди 10 годинки и още така не мога да се наложи. Така ли не е традиционен спорт тук за района? Не, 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 за района не. Значи тук хандбала, борбата, футбола са си много големи традиции, хората си залагат на това нещо и сега каквото можем правим. И вие разбивате статуквото? Не мога да кажа, че го разбиваме, просто се опитваме нещо да покажем, защото сега колко е традиция и традиция. Традиция и традиция, но сега покрай Кобрат Полев има интерес към този вид спорт. Е, то са Кобрат, не само до Кобрат, те са много имена, много големи, брат на Терел също, нали, има пак много големи български боксери, където си имена, но нека си тук хората си знаят традицията. Е, хубаво, няма значение какъв е спорта, важното децата да участват в спортни мероприятия. Това е, че децата тук има, в момента има много голям интерес на децата, интересуват се, има клуб от цялата страна, нали, и хората най-вече са доволни, които са тук в града, от организация, от хотели и така. Финално изречение, вашият, как да кажа, футболен клуб, боксерски клуб, боксов клуб Беласица, от кога е? Той е регистриран 2011 година. През годините сме имали така медалисти, републикански шампиони. Кои са най-големите успехи на вашия клуб? Републикански шампион сме имали, вице-шампиони на републиканско ниво. Имахме един опит, една заявка за участие на европейско, но нека си нещата не се развиха за този момент и така.